Днеска ще бъда пандичка. Бувай! Фали го! Фали го! О! Би се, би се, би се, фро! Виж, че беше с мене! Беше с мене! Как го потопи! Вижте го, вижте го то! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Gang Beast. А именно последното видео за тази година. Преди да започнем, искам да пожелая на абсолютно всички весело изкарване на новата година и разбира се, утре ще се видим. Освен това, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Опа, доста хора сме. Има някакъв бакти брадяса ли, а? Мене ме нокаутираха веднага. Ей, аля, забрах контролите за малко. Ей, говедо, кой е са? Не знам кой обаче тук е лудница. Той е нокаут! Фани го бе! Шорте, фани го другия! Фащам го! Падни! Е, дядо! Бабичка мръсна. Ти ли си това бе, Фро? Не е Фро до това, уби го! Уби бабичката! Ама, не сте... Браво! Ще ми ядеш. А, не мене, говедо. Не! Не мога да те фана. А, че... Не. Чао. Виж го. Леле! Не! Давай, смучи! Не. Yes! Как? Бийте се. Фърлей! Фърлей го! Ще фърля тебе! Връщам се от гроба, два пъти за тебе, копеле! Откъде? От гроба! Еми третия път няма да се върнеш! Аааа! А, падни бе! Не! А така, фани го! Фани, метни ги! Влез! Василий, спасих ти живота. Ти ли бе? Кой си ти? Аз съм Лилавия. А! А! Плес! Не, какво стана, бе? Шорта се самоби току-що. Чакай, ще ти спаса, ще те спаса! Дай да го убим то! Не мене, бе! Е, бие го то, попай, ме. Еми, опитвам се! Не! Аре, бе, то, шо толкова здрав? Фърлей! Абе... Закъсня. Отивам да убия приятеля му през това време. Айде... Не. Намесих се. Нокаут! Не бе, пази се бе! Не. Остави ме! Ама трябва да се бием един по един, така стана мазало. Лели... Възкръсна, Фрото замина. Не. Как ме нокаутира, бе? Как бе? То е някакъв много здрав. Няма, ще изляза. А, получих тук още ачивмент. Здрави, и двамата шей да ги смажем, ей. Фани го! Аре, бе, по-бързо. Е, много се бавиш. Еми, не искаше да го фърли. Брат, не искаше да го фърли. Не искаше! Ела сега на тебе да ти покажа. Един вече е нокаут. Опа. Да не говорим, че аз съм нокаут. Абе, то, какво ни прави, бе, това? Леле! Оставете ме! Ааа, че... Идвам да ти помагам, Фро. Яс. Може се... Ой! Не бе! Остави, помагаме на фронта, бе, остави ме, бе! Фърлей! Ще устигаш ли? Не, правя го за газа. Чакай. Нокаут, стой! Не, ето по страна. Нема, ще се събуди. Събуди се. Много сме далеч от тръпчетата. Не, хелп. На фронта без диска му набих вахти каската. Е, бати главата ми, не би. Бах ти бабичката. Нокаут! Много попай му ряка ме подгони. Това не е хубаво. Ела тук. А, давай, Фро, фърлей го. Той я пази. Фърлей! Браво! Един по-малко.
Help me! Идвам. Help me! Fuck! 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 Мърш. Аз ще погрижа за бабенцето. Нокаут бабо. Пази се! Е! Панаха ме! Помощ! Помощ! Къде си бе, шорте? Е, аз съм аз тук калтирах някой. Водолазния костюм. Остави! Кой го фана, бе? Бабичката ме метна. Ти, фърлей! Фърлей! Е, събуди се. Не! Приспаваме! Тръж ме! Дей! Бате, как върна толкова? Не, ти ме изпрати, ти ми набие глава, е бати главата. Лягай! Няма, не, събуди се, пандичка! Пак ви е двамът. Пак ли бе? Стани! Стани! Няма. Мой ред е да те... Брат, колко пъти? Как? Добре, моля ви кажеш как става тази работа. Хвана се, давай. Давай, избутай се нагоре, давай. Добре, моля ми кажеш какъв е тоя. Можеш ли да ми кажеш какъв е тоя? Дай! Давай! Не! Айде ме качиш! Не! Е, вече заминах! Не дей! Моля ти се! Не дей! То трябва да го убиваме, това има две победи. Демит. Някакъв мега напомпан чичак, моряк, ела. Ма виж го, май. Това с някакъв сапорт за... Емли играе, че... Не бе! Чакай бе! Опитвам се него да фана. Яс. Не виждам. О. А, не. Ела бе, черната бърда. Няма да стане бе. То по-скоро черния мустак. Черния мустък. Как ме приспа бе? Моя не има сила да замахна с тази глава. Аз се бия с най-добрия тука. Аре, лягай! Не, приспаме. Не! Дебил. Ставай! Сашко! А! Ей, миризливец. Не. Ти няма! Тай, влак! Влак, мини бързо! Влак! Yes! Добре, поне продължаваме. Така, шорта ще замине. Няма! Yes! Фак! Аре бе, ставай бе! Аре бе, шорта бе! Абе, не мога се качим бе! Васил обаче лирия, бати главите. Ох бе! Дай, фърли го! Абе, ти бе нокаут на мене, какво да фърля бе? Пази ме, ей! Ставай бе! Брат, това тинки уики моето, виж го не става! Бега! Бързо! Сурто мак! Ретарди! Бега! Не бе, не от тази страна бе! Чакай го метне ме него, ами чакай бе. Ами не че мене тръгна да фърляш. Аре, лягай. Оставих те бе. Ей, кюфте. Кюфте ще имам. Са си брал лайката. Виж го, сега ще умре. Умри бе. Не! Жив съм! Аре бе! Е! Това не е честно. Какво не е честно, ти си ретард, ти сам се бутнал там. Аз исках да му набия просто глава. Не. Не. Айде. Двоен нокаут. Мятам го. Моментът ще мене. Не. Шорте. Не. Чао. Не. Как ти че ще се върна от гроба да те убия? Аз. Не. Дали? Не. Чао. Не. Айде! Аз тук свалих всичките. Мечос, for the win!
Мечус. Ай, най-гадния мап. Не, бой по синята миришеща котка. Не. Не, не, червен. Не ме фърли. Побеля, побеля, побеля. Беля, бе! Как се скачаме, брат? Тука не можеш. Откъде ще скочиш? С какво? Ти крака са ти във въздуха. Айде. Добре, бе, да не умрех. Васе, нямаш катерене тука почти. Ми имаш, ама е трудно. Айде. Иди. Ти то успе. Просто се фани за него, хвей си главата му. Опитвам се! Аре бе, маняк, дай ръчичка! Айде. А той ще падне при тебе. Ааа, той ще се катери. Той те бие. Аре, пусни се просто. Няма бе! Не, не, не! Вързи я! О, yes! Как заседнах. То не знае как се бие с крака. Оу! Оу! Не, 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 бате, ти си тежко вързия. Ами така, хора, до тук ще приключваме с днешният епизод, който е последен за годината. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра през следващата година, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, ако сте нови в канала. Не забравяйте да се абонирате и, разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете най-горе в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до следващия път.